start to play. Ох, Албенка, това ми е едно от любимите места в студиото. Mm-hmm. Знам, че и на теб. Mm-hmm. Защото и можеш да готвиш, и можеш да си хапваш. Да. На мен им реши много вкусно гала. Познай какво ще правим днеска. Кюфтенца, но веджи. Вътре браво. С моцарелка, малко пармезан, подправки. И са толкова вкусни. Да. Направо, искам само да видиш колко са пухкави вътре моцарелката. Да. Ето тук ще оставя манючко, да ги видите. Да, чудно. Аз съм казала, ще покажем как се правят. Децата ядат всичко на кюфте и аз на времето на Алина правех като малка кюфтета от киноа, ама не бяха толкова секси. Така, какво ни трябва за кюфтенцата от киноа? Имаме сварена киноа, която сме отседили, към която ще си добавяме настърган морков. Честно да ви кажа, може да използвате какъвто искате зеленчук, но с моркови стават много готин. Първо съм и с тиквички, също стават много добре, но трябва да ги стезите много хубаво от водата, защото имат много вода. След това ще добавим малко пресен лук нарязан, малко пресен босилек, тъй като италиански, и тук пък малко да побългарим, малко кимьон. На кюфтенца, когато сложиш кимьон, винаги имат вкус на кюфтенца и са много вкусни. Аз не мога да разбера защо Станислав е дошъл днес да те инспектира какво готвиш, при условие, че ти готвиш днес. Мяде, и аз вас чуда. Така. Но с Джуджи са влезли в някакъв диалог, не знам виждат ли какво готвиш. Ще добавим две яйца, малко настърган пармезан. Добре, че нямат микрофони. Да не, тя Джуджи допреди малко говореше с Сашо да влиза в спортната рубрика. Сега подозирам, че Станислав се готви за кулинарната. Да. Превзени. Превзени отвътре. Така е. Да. И малко пан. Като троянски кона. Цялата тази смес разбъркваме и оставаме леко да преседи. Докато преседи, ще объркаме втората ни рецепта, която ще направя днеска, именно кейк с рикота и малко маково семе. Става много лесно, доста здравословен. Така. Ще объркам с малко с ръка. Все едно месим кайма. Така, идеално. Там в оная купичка, какво ти остана? Тук ми остана моцарелата, която ще сложа вътре в кюфтенцата. Добре. Но още не сме я сложили вътре. Така, разбъркваме големи и оставаме. Големи кюфтенца, нали, да не си играем. Може да си оформим всякакви размери. И хубавото на тази рецепта е, че може да си ги направим в ерфаера, може да си ги направим в фурната, може да си ги направим в фритюрник, може да си ги направим на тиган. Въобще, кой каквото има от тях, може да си ги направя по какъвто иска начин. Изключително лесно. Така. Оставаме тук малко да почине, за да може панкото да поеме малко от влагата, която е пуснало моркова. Така, продължаваме с рецептата номер 2. За нея имаме пълнозърнесто брашно, малко бакпувър и щипка сол. Разбъркваме си ги трите съставки да се смесят. И в отделен съд ще си добавим 3 яйца. Зехтин, може да използвате и кокосово масло, може да използвате и всякакъв вид мазнина, примерно олио от авокадо или от орехи, или обикновено олио, така че... Само ми кажи, че не се меси, а само се разбърка. Не се меси. Браво. Доволна съм. По-лесно от това на къде? Смесваме си двете съставки, така. След това ще добавим рикота. Разбиваме си рикотата в яйцата. Рикотата може ли да смени с някакво крема сирене, с някаква извара? Може да смениме с крема сирене, може да смениме с извара, въпреки че с рикота или с извара става най-добре. Добре. Така. Добавяме и маково семе. То е много важна част от нашата рецепта. И то е добро количество. Да, ми 40 грама съм сложил тук. Да. Се усеща. За да се усеща. Разбъркваме. След това ще добавим малко кора от лимон. Ей, такова ренден трябва да купим. Само това нямаш. Е, такова нямам. Много ми харесва. Ако нямаш такова ренде, да, може да си го направиш. За къде си? Може да си го направиш, но обикновено ренде. Не съм съгласна. Не може. Ама сега пък, аз черешка на торта съм спечелила, без такова ренде, не знам. Нали? Да. Така. Също така, ще си отседиме и малка част от лимона. Така. И отново разбъркваме. Кюфтета ли печем тук и се обажда, че са приключили? Там ще печем загрява ерфраера, защото може да ги направим и вътре. Да. Добре. Така. Накрая подсладител. Аз използвам кленов сироп, може да използвате и мед. Нямаме захар в рецептата. Да. Отново разбъркваме всичките течни съставки и накрая добавяме сухите съставки.
разбъркваме леко с тел, колкото да се смесат на хомогенна смес. И? Ето така. Нас е с бяло брашно ли е това? Не, пълнозърнесто. А, добре, щях да питам дали може да се. Така че между другото е доста здравословен кейк. Ме направо. Пълнозърнесто брашно, има рикота. Зависи колко прочета изядеш. Е, сега, то... Защото той като си го мацнеш отгоре с някакво... Изсипваме в форма за кекс, която сме заслали с хартия за печене. А, така, нека да оберем всичко, да не остане нищо по купата. Нас е да дойде да прави кюфтета. Не. И слагаме да се пекат за около 30 минути на 180 градуса или докато излезне добре изпечено, когато го пробудеме с дървено шишче. Така. Така. Връщаме се към кюфтенцата. Ето виждате, сместа вече станала по-стабилна. Оформи се едно кюфте. Вътре в него слагаме едно парченце моцарела. Завиваме. И леко сплескваме. Ето така. Не искаме да са много тънки. Аз ще сложа някой в тигана. А отделно някой ще подготвя и за ерфраера да се правят. Колко време трябва в ерфраера? Да кажем около 10 на минути, не повече. Да. Става доста бързо, тъй като единственото сурово нещо в тези кюфтенца са яйцата. Слагам. И сошче виждам си направил за... Просто съм използвал някакво млечно сошче, каквото обичате, защото много си подхождат с млечен сос. Добре. Няма да дам конкретна рецепта, не тъй дай, като всеки не, си има не любим. Давай с кисели краставички и с лук. Нека да е просто... Ето, слагаме да, речем, да се пече. И... Да, толкова. И също време аз ще си натопча другите да ги слова в ерфраера да станат по-бързо. Еми, добре. И това, Гала, днеска са моите две лесни рецепти, които са много вкусни. Много добре мириш. Да, със сигурно са много вкусни. Да. Да. Поставяме ги в ерфраера. Може да не слагате нищо вътре даже. Може просто така да си ги оформите. Да. Ако искате да станат в фритюрник, трябва да ги минете през брашно, задължително обаче. Защото може да се разпаднат в фритюрника. В тигана как не слагаш брашно? В тигана няма нужда, защото тиганата се запичат. И фактически пармезана, който е вътре яйцето, те хващат коричка и няма да се разпадне. А в фритюрника... печката също няма нужда. В печката също няма нужда, както и в ерфраера. Може и във фурната. Аз във фурна ги пъкал. Да, фурната 20 на минутки някъде, само по средата трябва да се обърнат отново. Еми, както се казва, чудни рецептички направи. Сега ще се почерпи екипа. На вас, скъпи зрители, чао! Нека да продължава да е комфортен деня ви. А ние ще се постараем за комфорта ви и утре. 9:30 ви чакаме, а сега ви чакат колегите от новините.